Свръхобществото на пияните натурфилософи представя Талес. Вода. Анаксимен. Въздух. Хераклит. Огън. Емпедокъл. Да не забравим и земя. Началото на всичко съществуващо. Господа натурфилософии, как сте? Добре, но Талес много здраво се натряска с водка. Не знам дали ще се получи смислена дискусия. Талесе, събуди се, бре. Айде ще си говорим за нещо. Анаксимен, ама и вие май сте на черешата. Как за нещо? Тук винаги си говорим за началото на всичко съществуващо. Вятър работа. Да, наясно съм с вашата теза. Емпедокъл, вие сте сравнително трезвен, виждам. Аз вчера смесвах елементите много здраво, но нося повече от тия пиянки тука. Трябва да призная, че Емпедокъл е голема работа. Ама Талес загуби образ, загуби звук, а може и да е в състояние на единение с Божественото, за това да мълчи. Талес, кажете, какво има? Ще живеете ли? Имате ли нужда от нещо? Вода!